Защо идеш, папас? Да се поклоня на Бога. На кой Бог? На Аллах. Почвайте. Повтори след мен. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Следващия. Повтори след мен. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Хайде, другия. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Кажи, един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Кажи де? Кажи, сине,
Кажи един Аллах. Не мога, тате. Дървника! За тебе го направих, сине! За тебе, сине! Сине! За тебе го направих! Сине! Има ли друг, който иска да отиде на Дръвника? Продължавай. Защо бягат? Нали сега сме едно? Не сме, ага. С теб не сме едно. Какво още искаш от нас? Момчил. За каквото дойдох в Илинденя, сторих го. Само това не успях. Да го уловя. Ще отидеш да го намериш. Как мога да го намеря, ага? Оде да знам къде е. Знаеш, папас. Ти знаеш. И да го намеря, като ме види така, ще ме убие. Преди да те убие, ще му кажеш, че след 3 дни си отивам. Не дойде ли, ще взема с мене Елица, а тя чака дете. Ако е момче, ще го направя еничарин. Ами ако не отида, ага... Гледам те и виждам през тебе, папас. Ще отидеш. Знам, че няма да позволиш синът на момчил да се върне един ден в долината, еничарин.